Здравейте на всички, вие сте Симпи, аз съм Симпи. Днес съвсем накратко си поговорим за добрината на хората. Когато всички казват, че е изчезнала, няма я, не е съществувала, ние сме гадни, отделени, не си помагаме, завистливи сме, алчни сме, единствено искаме да печелим един от друг, но не искаме нищо да даваме. И да, това мене често казвам много ме дразни, защото аз изключително много вярвам в добрината на хората. Аз вярвам, че добрината е едно от основните свойства на хората и е, как да кажа, и е едно от ядрата, които ни определят като човешки създания. Ние сме еволюирали и сме стигнали от тук, където сме, защото сме работили заедно, защото сме си помагали, а не защото сме били отделени. В частност това, което исках да засегна всъщност днес е точно това, че хората по принцип очакват възвръщаемост на добрината си. Хората очакват или да им платиш, или някъде в дългосрочен план да им се върне нещо добро, което са направили за вас, или са ви дали, или така нататък. И общо взето това е нещо, което лимитира адски много хора да вършат добро, да вършат безвъзмезно добро, да не очакват някакво заплащане или някаква облага от това, което са свършили за някой. Точно това очакване много често спира някои хора от това да са добри, това да свършат нещо добро, защото много често пък добрините наистина не са възнаградени чисто физически, чисто материално, като някакви средства, които получавате за това, че сте направили услуги, че сте направили добро на някой или така нататък. И много хора спират до тук, казват си, бам, нищо няма да получа. То да си гледа работата, се оправя някакво, аз имам проблемите, трябва да си се грижа за себе си, примерно, нещо е такова. И това, което искам ви кажа днес, всъщност е, че еволюцията е направила нещо наистина жестоко за нас. Еволюцията ви вече ви е дала, биологията ви вече ви е дала един огромен пакет и набор от неврохимикали, които се освобождават в мозъка ви, когато правите добро. И тези неврохимикали са аналогични на субстанции като кокаин, субстанции като марихуана, като амфетамини, като екстази. В същото време са аналогични на химикалите, които се освобождават, когато правим секс, когато сме влюбени, когато обичаме някой и така нататък. Общо взето, еволюцията така ни е създала, че когато ние правим добро, мозъка ни освобождава голям набор от такива химикали, които създават изключително готини чувства на освободеност, на безвремие, ако искаш, на изключителен близ, на изключителна любов, на свързаност, на спокойствие, на смисъл, ако искате. Правенето на добро буквално създава химикали в мозъка, които ви карат да се чувствате смислени, ако искате така, кажете. И това да чакате някаква възвръщаемост за това да направите добро е най-голямата глупост, защото вие вече имате наградата вградена в себе си. И някои хора, може би, сте чували да казват, че добрината и това да правиш добро е като зараза и е пристрастяващо. И наистина е така. Нещата, които са зарази, да кажем, болестите, това, което правят болестите е, че променят начина, по който клетките ви работят, променят начина, по който клетката функционира, правят го по-трудно за клетката да функционира и утежняват живота и бам, разболявате се. Истината е, че правенето на добро също афектират клетките в тялото ви, така както ги афектира някое заболяване и променят начина, по който те функционират, променят начина, по който организма ви функционира. Това видео всъщност е за всички вас, за всички от тези от вас, които много често се спират да направят някакво добро, защото очакват да бъдат възнаградени, защото очакват някаква възвръщаемост на времето си, усилието си, добрината си, смятат, че добрината им струва нещо материално, като ресурсите и това нещо го очакват. Искам да се обърна към всички вас и да ви кажа, че всъщност биологията, еволюцията ви е направила така, че вие вече да се чувствате наградени, когато направите добро за някой, независимо дали е близък или далечен този човек. Всеки път, когато направите добрина в главата ви, ще се изсипват тези неврохимикали, които ще ви карат да се чувствате изключително добре и които всъщност неврохимикали са адски пристрастяващи. Добрината е като латентен вирус, който лежи и спи от нас и чака да бъде събуден, чака да бъде провокиран и веднъж активирайки този вирус, той започва да работи във вас, започва да работи в ежедневието ви. Вие започвате да бъдете спонтанно добри в следствие на активацията на този вирус. И затова да, хора, моля ви, не дейте да се спирате да бъдете добри, да споделяте добрината си, да споделяте помощта си, времето, ресурса си с други хора. Просто се отдайте на това да бъдете добри. Вижте как ще се почувствате, вижте какво ще предизвикате като реакция у човека, на който помагате. И да, вижте това нещо какво ще създаде у вас като чувство и като емоции. За тези от вас, които не знаят, това клипче всъщност е инспирирано от Иво Добрев, който чрез постъпката си, чрез добрината си миналата седмица спрямо мен ме инспирира да седна днес и да ви поговоря малко за безрезервното добро, за безвъзмездното добро и за това защо е важно да сме добри. За тези, които не знаят за какво става въпрос, миналата седмица закъсах с мотора по пътя към Слънчев бряг и това, което Иво направи е, че дойде от Варна
натовари мотора ми, без да се обяснява, без да иска какво и кой знае какво и просто си ме прибрава вкъщи. Сега в момента това, което виждате всъщност е товарнето на мотора в багажника на Subaru му. Без реално да ме познава, без да иска нещо за замяна и така нататък, момчето направи наистина страхотен жест. Добрината се активира и предава от един на друг чрез личния пример. Само когато ние сме добри с някой друг, то тогава задължаваме по някакъв начин този човек да бъде добър с някой друг. Предаваме добрината и вируса на следващи. Не можем да седнем и да убедим някой да бъде добър. Не можем да седнем и да му набия в главата защо да бъде добър и с думи да му обясним защо не трябва да очаква възвръщаемост на добрината си. А това, което трябва да направим е чрез собствената си добрина да предизвикаме неговата, да помогнем на този човек да изпита същия импулс от неврохимикали в мозъка, който сме изпитали ние, когато сме му помогнали, защото това да направим добро за някой, да помогне на някой, едно от най-добрите и най-готените чувства, които някога мога да изпитаме. Чувстваме се смислени, чувстваме се цялостни. И така, общо взето посланието ми днес е: бъдете добри, наградата е вътре във вас, дадена ви отгоре, имате си я в мозъците си, не очаквайте някакви странични награди, не очаквайте някаква възвръщаемост, просто бъдете добри заради самото добро. Ако това видео ви допадна, цъкнете по едно лайкче, хвърлете по едно шерче и се изкифете на деня си. Поздрави от мен, Симби, до следващия път.